Здравейте! Пускам за продаване автомобила си, личния. Това е актуален клип на 7 май в актуалното му състояние. Да го гледате. Доста добро състояние за годините си. 2006 година е. Като всеки автомобил на толкова години си има забележките. Това е една от тях. Гумите са сезонни на 2 години с много голям драйвер. Все още. Това е другата забележка. Като цяло е добро състояние. Фаровете са рециклирани с подменени кружки. Това са Big Xenon завиващи с подменени диодни кружки от най-висок клас. Светят уникално силно вече. Има фолио отгоре. Халогените са сменени също с диодни кружки. Ето и другия фар. Ето и гумята, виждали се, не знам. Имат много грайфер, поне 6 мм, още 7 близо. Сега ще го покажа вътре. Има шибидах. Тавана. Шибидахът е ревизиран, не тече, не капи. Така, стоповете, всички диоди работят, няма изгорели. Всичко е диодно, тук пак са диодни кружките. Само да отключим. Така, това е правено с хидрографика. Но след малко ще покажа вътре. Ето го багажника. Разбира се, турбичка от Kaufland ще извадим. Така. Ето го. Има стелка. Маслото, където съм сменил остатъка, все още стои, не го гори. От кутията, когато съм я сменял преди 3 години. Колкото е останало. Така, сега да продължим вътре. Триъгълниче, всичко си има. Ето автомобила. Всички лайсни съм ги правил с хидрографика. Станаха много красиви и стилни. Ето и тази на вратата. Скоростния лос. Кормилото. Ето да видите, седалките са кожа с алкантара. Няма скъсано. Това е шофьорската. Ето и другата. Има мемори. Ето, издържате, намества се. Всичко работи по седалките. Имам штори на задните. Прозорци оригинални. Изкараме това. Ето е задната седалка. Салона. И другата врата си има штора. Имаме 220 волта в купето, оригинални, работещи. Стелките са гумени, оригинални, разбира се, пак. Така, навигация, висок клас, амбиентно осветление има поставено тук. Ето го автомобила, запален, климатика работи, без никакви проблеми, ревизиране, климатика, компресора е сменен.
Изцяло е подменен компресор, цялата система е прочистена преди 2 години. От тогава всичко работи. Тази лампа за ръчната, откакто съм я купил, се свети. Ръчната се работи, като се закачи на диагностика, дава, че е изгоряла крушка на копчето. Ето го, копчето свети си. Това крушка е изгоряла, ето натискам, ръчната освобождава. Натискам. Всичко си е наред с ръчната, работи си като слънце, няма проблеми. Тавана е претапициран преди година и половина, може би, целия, включително и шибидаха. Ето и шибидаха работи. Ето го. Ето го в другата посока на дигането. Всичко се работи, няма проблеми. И тук е изцяло диодно осветление. И отзад е подменено с диодно осветление. Назагре всички кружки са подменени с диодни. Така, сега ще ви покажа и двигателя. В момента е запален. Ето мотора, не съм го мил, мръсничък се е, нарочно да се види. Няма течове видими на масло. Злото се обаждало, сменено е. Ето ферките се въртят, защото климатика работи. Катализаторите са на местата. Спокойно покрива всички емисии. Той е колата Евро 4, получава Еко 3 и това е само заради годините. Ето и тук има малка забележка, малко ръждичка. Отдавна се стои така, не се разраства. Има видеорегистратор, вързан към мерията. Ето го за прегледа. Датчик, сензор за дъжд, сензор за светлина има. Всички екстрима общо взето за модела, които са предлагали в тази година. Включително и задна штора електрическа, която работи прекрасно. Ето ще видите, в момента не е пусната. Натискам копчето. Ето е шторичката. Натискаме пак. Прибира се. Всичко е наред. Този клип го правя за хора, които не са от Варна, които искат да я видят по-подробно колата, без да са преди да са дошли. И така, ако имате въпроси, питайте, пишете ми, ще отговарям, няма проблеми.